И така, здравейте, мили мои! Съжалявам, че изчезвам от време на време и не качвам клипчета, но има хора за лични четения. Вече го знаете. Вие сте с мен Цветемила Антонова и тази тема, днешната ще е: как е след раздялата ви? Към този момент. Различни ситуации, различни хора, различни обстоятелства. Но това са общи четения, мили мои. И малко на природа, хора. Това е. Почивка малко. Между четения. Говорим. И така. Вижте, показват, че се бори вътрешно този човек активно, мъчи се стабилизира по някакъв начин след тази ваша раздяла. Така да го кажа. Отдал се е на работа. До тук това. Опитва се да загърби чувствата си. Опитва се, казвам. Като се отдава на работа. Не е лошо. Пак се пише. И се бори с това нещо. Чисто вътрешно. Опитва се да е активен някъде на друго место, в други положения, в смисъл на работа, при някои ще са в други отношения дори. Но човекът мъчи да запази собственото си равновесие, но по това, което виждам тук долу, нещо не му се отдава. Добре. Не забравяйте, наистина, че това са общи четения, хора. За лични знаете процедурата, има телефон в профила. Да не го... Може да е влязал дори в зависимости. Вижте. Човекът може да се е отдал на... Айде тикток сега, да не завърти клип. На хазарт, на алкохол, на удоволствие с друг човек също. Наистина опитва да загърби чувства. Опитва се с лекота да излезе от нещо, да влезе в нещо ново и мисли, че така е отредено, да продължи по някакъв начин, но както казахме до тук, първото нещо, което излезе, че се опитва да си тръгне от вас, от чувствата ви. Защото мисли, че така е отредено да стане между вас, но изпадна сама. Човекът в същото време не мога да кажа, че е съвсем добре. То се препокрива с предни четения, но е така. Дори да отишъл при друг човек, за да ви замени. Той помни миналото. И от тук идва вътрешния конфликт, борбата, опитването да изостави нещо зад себе си и да продължи напред. Както видяхме в случая, опитва се да се стабилизира по някакъв начин, но предлага му се нещо на този човек, дава му се дори шанс да продължи без вас. Но не е доволен. Опитва се наистина да загърби нещата, но да останат зад гърба му, на разстояние от него, да си тръгне от това, но не мисля, не. Излиза в губеща позиция, хора, защото ще ви кажа, ето, другите карти, защото този човек дори да опитва да направи това нещо, той го прави силово, един вид. Не се е оттърсил от това. Има остатък от чувства. Знае, че всичко е в ръцете му, но манипулира сам себе си. Защото ето ги чувстват другите карти, които извадя. Не може. Няма да може скоро време да излезе от това нещо. Де факто той не се чувства добре, има неяснота. Движи се, продължава, но неяснотата остава. Измамно е за него. Може да има им спомени, такива, които се връщат неочаквано към него. И му носят неяснота как той да продължи. Следователно той не се чувства добре от това нещо. Не мога да кажа, че може този човек да продължи тук така. Независимо какво се е случило между вас.
чувствения на усет. Каквото и да му се предлага, където и да е, каквото и да се е случило. Не мога да кажа. Подредбата на картите ще да е по друг начин, ако този човек беше добре и е продължил. След като ви е изоставил. Тук не става въпрос за време. Тук става въпрос за човек. Вие ще може ли да продължите след това нещо? Не. Щом гледате такива клипове, не. Вие очаквате дори, че той може да се появи отново. Обичам ви, хора. Вие бяхте с мен Цветемила Антонова. Но това са общите четения, хора. Какво да ви кажа? Преди малко имаше жена, запазила цял час. Милата. Не съм добре след това. Наистина това, което видях и тя го препотвърди. Но, ако искате, продължете. Всичко е във вашите ръце. Щом този човек е можел да си тръгне. Да, дори да се върне. От опита ми. Процента е микро, минима. Да се е променил. Обичам ви.